Здравейте на всички, аз съм доктор Стив и днес знаете какво ще играем. Днеска ще играем CS Next Zombies. Това е за моите приятелчета от моята група. Ще видите долу в описанието колко много съм писали. Добре, всичко трябва да крафна първо едно нещо. Да се моля нещо якичко. Леле, тук съм много за крафтване. Гледай, от отдавна явно не съм играл CS Next Zombies. Бах ти якото. Леле, аз май не съм играл много CS Next Zombies. Ама пък съм си много як пък. Да знаете, от златните дори да знаете, че може да ви се падне шапка. Или нещо такова. Откъде на къде златно ми дойде пък на мен. Бах ти тъпто им се падна. Добре, дай нещо по-яко. Дадох се едно златно само за вид. Гледай, че. Дай всяко ще им се падне. What the fuck, бе, картешница, не го искам. Дайте ми нещо по-яко. What the fuck, бе, човек? Защо толкова слаби айтами? Дайте, нали, като шапчици. Нали, златните дадат шапки, бе, човек? Кожа тя. Вау, нож. Имам бутахво яко толкова. Тоест не е по-яко от него. Можем още да видим, ако ще се бъде. Поредният буклук. Ето, кой ви казах? Пореден буклук. Тъй. Нищо не се получи от тези крафтинги, обаче за сега играта сервер ме макефи, готин си, зомбите има. Това сервер, както виждате, аз съм сега зомбито и трябва да цепяте си полицаи и терористи, каквито и да са. Така, трябва да се... Тук се избира кой ще е голямото зомби и трябва да го цепим, но този мап няма край. Тъй, че... Нали, още не съм свършил с всички постижения, имам още много да правя. Това всеки го знае. Ай, любиха му. Така почне да ти. Тия са много яки. Като в колака са. По-бетеги от него съм даже. Пък не мога да отцепят и зомби. Няма смисъл. Цепи. Както виждате, тук стана голям някакъв робот. Не знам как се управлява, не знам, просто искам копчетата произволно. Цепете зомбито. Аз съм огромен пич робот, мадафака.
Хора, вече почва да играем си, както виждате, и мисля, че ми мръзна да играя тази игра. Пишете в коментарите, ако ви е харесал този клип и чао!